Скопие отбелязват годишнината от смъртта на Мара Бунева. Български организации и представители на ВМРО са в Северна Македония. В този час се поднасят цветя. Антон Чавдаров е на мястото и ще ни каже как протича всичко. Добър ден от центъра на Скопие. Намирам се пред църквата Свети Димитър, където вече започна панихидата в памет на Мара Бунева. Тук продължава да се събират много българи, които ще се включат в отбелязването на годишнината от смъртта й. Като по предварителни очаквания, около 600 наши сънародници трябваше да пристигнат тук и трябва да кажа, че тези очаквания се оправдават, защото те първо очакваме още българи. По-рано през деня, през граничен пункт Гюешево са преминали 5 автобуса и над 100 автомобила. Като това, което разбрахме, е, че не е имало проблеми на границата. Автобусите и автомобилите са били пропуснати да преминат. След панихидата тук шествие ще се отправи към паметната плоча на Мара Бунева по поречието на река Вардара. Това, което трябва задължително да отбележим, че изключително засилено е полицейското присъствие още от ранно тази сутрин, от около 8 часа местно време. Много служители на реда са тук в центъра на Скопие. Има както униформери, така и много цивилни служители, както и стюарди, които вероятно през целия ден ще се грижат за това честването тук да мине спокойно. Ние ще продължим да го проследим и повече информация ще ви поднесем в централната емисия. Антон Чавдаров.